Здравейте, приятели! Ето ги посланията за седмицата 1-7 януари 2024 година. Аз ви пожелавам 2024 година да бъде една прекрасна година за вас, много успешна, през която да сбъднете много свои мечти. И за началото на седмицата, картата, която се падна, е послание от Бог Вишну, който ни казва, че трябва да се доверяваме на всичко, което ни се случва. Знаете, че случайни неща няма. Може би някои от вас, които ще гледат това видео, се намират в трудна ситуация или се питат защо ми се случи това. Имайте доверие във всичко, което ви се случва. И знаете, че то не е случайно, и също така е добре да знаете, че има много светли същества, които са готови и с радост ще ви помогнат за каквото и да е. За тях няма неразрешими ситуации, но запомнете, че те не могат да се намесят във вашия живот, ако вие не ги помолите за това. Така че имайте доверие и знайте, че всичко, което се случва в живота ви, има някакъв смисъл. Просто се доверете на процесите, които протичат във вашия живот. Моят съвет е да се обърнете към случая към Бог Вишну или към някоя друга светла сила, която и да е тя. Знайте, че тя ще ви помогне. За средата на седмицата, картата, която се падна, е на Дева Мария и тя е с послание: погрижи се за себе си. Може би някои от вас прекалено много насочват своето внимание към другите или към нещо друго, различно от себе си. Просто знайте, че сега е дошъл момента, в който трябва да насочите своето внимание към себе си и да се погрижите за себе си. Майка Богородица може да ви помогне за това. Може да си я призовете, да си я поканите в сърцето си. Знаете, че сърцето ни е храмът за Твореца, за всички светли същества. Можете с кратка молитвичка да се обърнете към Майка Богородичка за помощ, да я помолите да ви даде послания, подходящи за всеки един от вас. Така че не се колебайте да я призовете. Нейната енергия е много нежна, много ефирна. Някой може да усетят като по-плътна. Всеки може да има различни усещания за различните светли същества, но каквото и да е, знайте, че светлите сили ви помагат още в момента, в който ги призовете. Може да си я призовете в сърцето си и да споделите с нея какво ви мъчи. Просто да направите един разговор, макар че всички светли същества и Твореца знаят какво изпитваме, от какви нужди имаме, но все пак, общуването с тях би ви донесло много голяма полза. Аз, например, много често правя така: преди да заспя, призова си Богородичка или някоя друга светла сила, моля да ме изцелява, да ме пречиства на всички нива, да пречиства аурата ми, чакрите ми, или пък казвам някоя ситуация, която моля да бъде осветена и пречистена, и така си заспивам. На сутринта си благодаря за помощта и се чувствам наистина прекрасно на следващия ден, след срещата ми с светлата сила, която съм призовала. И за края на седмицата посланието е от богинята Изида. Тя е едно от светлите проявления на женската енергия, на женската божествена енергия, и посланието е: балансирай професионалния и семейния си живот. Може би повечето от вас
се отдават много енергия на професионалния си живот, а семейният малко така остава в сянка. Но сега да видим какво иска точно да ни каже богинята Изида. Това послание идва, за да ви напомни, че трябва да поддържате равновесие в живота си. Това е по-лесно, отколкото мислите. Вече знаете на къде сте насочили везните и вероятно се чувствате изтощени поради този дисбаланс. Може бързо да промените енергията си в положителна посока, като всеки ден посвещавате част от времето си на важните неща. Дори 30 минути дневно, прекарани смислено, ще повишат настроението, духа и мотивацията ви. И допълнителните значения на тази карта са: в този момент очевидно се нуждаете от забавление. Аз ви препоръчвам да намирате време, ако все още не сте изградили този навик, да намирате време да се забавлявате или да се разтоварвате, ако мога така да го кажа. Да не е ежедневно, но поне 2-3 пъти в седмицата да намирате време за някакво забавление, за освобождаване от стреса и напрегнатият живот, който повечето от нас имат в този напрегнат, ако мога така да го кажа, свят. Бъдете сигурни, че потребностите ви са задоволени. Прехвърлете част от работата си на другите. Може би, сега ми хрумва да ви кажа, че може би някои от вас се нагърбват с прекалено много задачи. Ако имате колеги, на които може да ги възложите, споделете си задачите, за да може и на вас да ви олекне. Кажете не на нереалистичните задължения, които ви отнемат от времето. Добре е да преразгледате живота си или ежедневието си и да се освободите и да промените задълженията, които наистина отнемат много от времето ви. Ако можете, разбира се, да ги промените, направете това. Ако не, помолете богинята Изида да ви помогне в това. Бъдете честни със себе си и поддържайте здравословни граници в работата и в семейството си. Отделяйте повече време за дейности, които карат сърцето ви да пее от радост. Всеки от вас има нещо любимо, което обича да прави. Така че обърнете внимание на това, дали ежедневието ви е много натоварено, дали не се нуждаете от някакво развлечение. Намерете си някакво хоби. За някой това може да бъде някакво плетиво, с което, докато го правите, може да медитирате даже. Други пък може да разберат, че им е много приятно да шият гоблен. Трети пък да прави нещо с ръцете си, фигурки някакви. Всеки от вас може да намери своето любимо хоби и да започне да се занимава с него. Аз ви го препоръчвам. Особено когато го правите, да се свързвате с някоя светла сила и така творчеството ви ще бъде още по-прекрасно. Момента ще бъде още по-прекрасен и ще му се насладите на макс. Изида е пример за идеално балансиран живот като велика духовна учителка и самоотвержена съпруга на бог Осирис и майка на Хор. Тя е високо почитана египетска богиня, символ на женската сила и мощ. Сега ми хрумва, че много от вас имат нужда да изцелят своята женска енергия. Богинята е тази, която ще ви помогне да се справите с наранената си женска енергия. Няма жена, която да няма
здрава, която да няма болна женска енергия. Това идва от рода ни, от възпитанието ни и така нататък. Просто призовете богинята Изида и я помолете да излекува вашата женска енергия. Изида може да ви помогне да намерите достатъчно време и енергия, за да се наслаждавате на всички аспекти от живота си, стига да я помолите за съдействие. Аз лично усещам много близка богинята Изида, енергията й много ми харесва и много често работя с нея и си я призовавам. Нейната сила е изключително голяма, много мощна енергия, много силна бих казала, така че призовавам ви да използвате помощта на богинята Изида. Това бяха посланията за тази седмица. Пожелавам ви прекрасна седмица, да имате изпълнена с много вълшебства. И надявам се, че сте се отпуснали докато гледате това клипче, защото енергията на Бог Вишну, Дева Мария и Изида беше с вас през цялото време, докато ме слушахте и гледахте това клипче. Така че някои от вас даже може да се усетили, други не, но знайте, че дори да не усещате енергията на светлата сила, тя си работи с вас. Не всички са толкова чувствителни. В началото много хора не усещат енергията, после постепенно, след като се попречистят малко, започват да усещат, даже разграничават енергията на различните светли същества. И така, това беше от мен за сега. До скоро!